Татко! Книга! Виж колко неща имаш. Аз имам само книга. Добре, ще взема тази книга. Имаш ли нужда от помощ? Да тръгваме. Какво ще кажеш за стола? Не остава много време, така че трябва да побързам. Да затрудня. Иван отново имаше късмет и намери много сини неща. Трябва да работя усилено, за да направя стаята си най-добрата. Стол? Мисля, че е страхотно. Какво е това? Вау! Ако знаете, пишете в коментарите. Ще взема този стол, в случай, че този стол е твърде голям за мен. Тази лампа е изработена от картон. О, става и за декорация. Упс! Става. Червена. Леле, книги. Мога да ги чета. Мисля, че тук всичко е готово. Отворете вратата! Имам идея! Упс! Заключено е. Кой заключи вратата? Какво стана? Защо заключи вратата? Не съм заключвал вратата. Няма начин. О, не! Кой заключи вратата? Не знам. Добре ли си? Да тръгваме. Намери ли нещо? Да. О, я виж. О, чудесно. И така, имаш толкова много червени неща. Да, имам телефон. Телефон? Мисля, че това е телефона на Иван. На червен? Добре. И така, сега е мой. Да вървим. Най-накрая намерих нещо. Хей, какво става? Най-накрая намерих нещо. За момичета. Извинете ме. Какво е това? Еха, може би матрак? О, да. Еха! Та-да! Добре, да започваме. А вие готови ли сте с стаите си? Да, моята стая е готова. Виж това. Еха! Първо, аз имам тези пуканки. Толкова са вкусни. Второ, имам огромна маса. Можете да седите тук и да правите всичко, което искате. И супер голям басейн. И бластер. Имам този стол. И този малък сладък делфин. Толкова е сладък. Книги. Това е основният ми гардероб и моят пингвин. Това е моят пингвин. Това е всичко. Алис, как е твоята Също така имам няколко възглавници. 2 делфина и една просто обикновена възглавница. И скейтборд. Аз харесвам скейтбордите. Освен това, имам много сладкиши. Страхотно! Това е. Сладкиши ли каза? Да, сладкиши за всички. Много добре! Леле, сладкиши. Вкусно. Много благодаря. Вкусно е. Ами твоята стая? Моята стая е просто идеална. Моята стая е портал към всяко място на Земята. Вижте. 1, 2, 3. Еха! Какво? Вижте.
Страхотно! Видяхте ли? Еха! Моята стая е най-добрата. Аз приключих с стаята си. Тук имам книги, Еха! Фантастично! стол, моето лего легло, сладкиши от Алис, телефонът на Иван, червен е Иван и така, сега е мой. Възглавници, вентилатор и имам чанта. Още една чанта. Маркери и моливи. Четка, стикери, още една чанта. И имам цветни бластери. Еха! Невероятно! Еха! Това е страхотно! Готови ли сте? Да! 3, 2, 1. Еха! Вау! Еха! Еха! Страхотно!